Здравейте, казвам се Йордан Даракчиев и имам удоволствието да водя курса по Deep Learning или обучение с дълбоки невронни мрежи в софтуни. Както знаете, невронните мрежи са навсякъде около нас в нашето съвремие. Те ни позволяват да разберем какви обекти има на една картинка, какво искал да каже автора на някакъв текст, как да препоръчаме филми, музика, обяви на клиенти в интернет, как да оценим кредитен риск и така нататък. Приложенията са много и все по-интересни. Курсът се състои от няколко части. В началото ще разберем какво представляват невронните мрежи и как се обучават подобно курс в машинно обучение. След това ще разгледаме много различни частни случаи. Как се работи с изображение, как се работи с текст, какво представляват генеративните модели. Ще потопим крака леко в reinforcement learning или игрането на игри, алгоритми, които променят средата си, докато се обучават. И имаме две основни цели. Първата от тях е да разберем какво представляват градивните блокове на всеки алгоритъм с дълбоки невронни мрежи, а втората от тях е да разберем какво минава през главите на хората, които измислят такива алгоритми, за да може, когато ние ги измисляме, да имаме някаква база за сравнение и някаква математическа основа. Курсът е подходящ за хора, които са преминали предните три курса от обучението по Artificial Intelligence. Този курс не е за начинаещи и ако сте такива, на свой собствен риск. Ако искате да промените света, заповядайте. Аз се очаквам.